хора! Днешното видео искам да ви кажа една голяма тайна за моята кожа, като изглежда така, защото аз един пускам водата на максимум 1000 топла вода и после си топвам така и пускам нещо там да се запуши. Топвам много топла вода и виждам каква хубава ми е кожата и ям най-лутите неща. Именно тези лути и бро неща. Сега просто ще си опитам едно лютичко. Как мирише? Много добре. Олеле! Това е всичко от мен. Какво да ви кажа най? Ако искате да снимам още видеа в Инстаграм и вие ме питахте, какво искам да снимам, какво искаш аз да снимам. Вие ще изберете какво да снимам и ще го качете в YouTube. И сега ще ви кажа чао, защото имам друга работа. И сега вече ви казах как е бяла кожата. След това мога да ви кажа чао за всичкото нещо. Така ви, бай-бай. И да знаете, те са киселите, най-лутите искам да кажа. Екстремно лути. Еми от мен казвам чао и ако искате още видеа да снимам, напишете искам и добавете някакви емелчета. И каквото искате, напишете на моят Инстаграм. Bye bye.